Графа си паспорта и към аеропорта. Ало, добър вечер. Ало. Така, много специални поздрави отправяме към нашите приятели, към семейство Нанкови. Живи и здрави да бъдат. Жорката тук сега ми писа поздрави за Ивка Бейбе, за готината му сестра, на здраве на цялото семейство. Много готинки ще ги изпапкам. Мушмурочета, мамини сладките. Кошутки златни, те невероятни. Поздрави имаме за Ивайло Именика. Много специални поздрави и за Ваня. Михаил ми се обади от София, който иска да я поздрави. Ало, добър вечер. Добър вечер. Здрасти, слушам те. Ало. Добър вечер, добър вечер. Специален поздрав за Ангел. Ангел кой? За Ангел от 13, като от Криводол. Завърна са буклука. Така, откъде е дошъл? От Малдивите ли? Така, с песента Топалка. На Илян ли? Кючека Топалка. На Илян ли? Ти много знаеш кой го изпълнява. Да, сета. Ще чуем Кючек за Ангел 13-ката. Живи и здрави от Криводол. Ало, добър вечер. Ало. Добър вечер, на живо сте, здравейте. Добър вечер. Живи и здрави от Криводол. Ало, добър вечер. Слушам ви, на живо сте. Отдалечете се малко от телевизора, ако обичате. Чуваме ли са? Ами, чуваме се, да. Да. Силвена от Айто се. О, Силвенче, какво правиш, моето момиче? Здравей. Искам да поздравявам мъжа ми, който днеска има имен ден. Иван Палавника ли? Да. Живи и здрави и тази вечер да му пуснеш. Ами, ние са още се говорихме с колежката и с предната колежка преди нева. Така ли бе? Пускам му аз. Добре, защото той беше на вид на едната ми колежка, доколкото си спомням. Радвам го време. Той да не се... Също за Илия Царски, състезателя. Така. Специални поздрави. За сина му, който е именник, Иван. Така. За нашия син, който също така за Иван. За пременцата ни Иванина. Вие цела... свекъра ми Иван. Това реално ли е в момента, който ми говориш? Да. Иван, Иванина и Иван, добре. Да. Те вървят с поколение, всеки е Иван. Мъжко, ако има в къща, Иван. Добре. Абе, Силвена, ти празнува ли на 2 януари имен ден? Да. Жива и здрава да ми бъдеш тогава. Благодаря. С какво искаш да ги поздравим ивановците? Ами, не знам, с тая песен може би... Няма съм по баладите, не знам. Никакви балади няма, слушам аз на Иванов ден. Чуваш ли ме? Нещо поздрав. Нещо, което решиш. Хем за мен поздрав, пък освен тази песен, която решиш, ти ще решиш някой да ме поздравиш с напателите за моя имен ден. Добре, Силванче, нямаш проблеми, приятел. Чакай. Кажи, бе, Ванка, кажи. Можеш, бе, Ванка, давай добавяй. Специално за Илия Царски, който днеска ми направи голям имен ден. И за неговото дете, което също се казва Иван. Да сте ми живи и здрави и Царски, и сина му, и цялата компания. Да не забравиш на мен поздрав. Няма те забравя, бе, Силвена, няма те забравя. Добре. Чао, до чуване, хубава вечер и на здраве. Ало, добър вечер. Ало. Много специални поздрави отправяме и към нашите приятели в Широки дол. Поздрави за Ванчето Терзийска, която празнува имения си ден. Оня ден беше рожденичка, преди това годеж, сватба, кръщене, всичко. Ало. Ало. Добър вечер, на живо сте, здравейте. Ало, добър вечер. Добър вечер. Ало, искам да поздравиме Иван. Ало. Чувам ви, давайте. Ало. Вие сте. Искам да поздравиме Иван Парлапанов. Иван Парлапанов да поздравиме с песента "Що не ядеш, що не пиеш, Иване". Така. Кой ми се обажда? Обажда ви се компания от село Обидим. Кметицата му е жена
Ето я кметицата, сапуни свъците. Така. Ето го и кмета, сапуни свъците. Песента. Така. Ало, добър вечер! Ало! Ало! Поздрави имаме за Жанета. Поздрави от Стефан от Велико Търново. На здраве на цялото ви семейство. Живи и здрави. Поздрави и към Ивка Бейбе от цялото семейство Нанкови. На здраве, колеги, музика или зрител? Време е за музика, връщаме след малко.